И добре дошли в нов епизод на Skywars. В един сервер, IP ще в описанието и сега чакам да влязете и те са в някаква игра. Вау, сколко е готино. Мене пак ми обновиха скина. Няма как. Така, къде да влезем? Тук само се върти главата. Влизаме тук. Фотокула, супер, не това не го знам. Какво се прави, но натискам, без да гледам. Какво стане? Там. И ние сме 4 човека, 5. Сигурно вече ще почваме след 10 секунди. Или 20. Или защо даже няма да почнем. Да, така че реших днес да снимам клип, нямам никакво занимание и просто го реших така. Нямаше какво да правя, скучно беше и реших да поснимам малко. Така че ако влезе някой, може и да играем. Тъй, че май няма да почне. Окей, почвам. 60 секунди. Вече са 20. Така, 10 секунди. Окей. 5 и да победим. Супер. Почвам от сега с хубави неща. Кирка. Какво ще ми е кирка? Окей. Ставам тест тук. Долу имаш ли нещо? Май нямаш. Има. Сега докато го... имам кирка. Ще бегаш? Не, сега ще умра. Не съм играла на Skywars и ма пукват, тъй че няма какво да се чудвам. Така че се върнем в следващата игра. Така, върнахме се. Окей, тук има 1.12. Намаля звука на 10. Така. Имам 12, окей. Пак няма почнем. Окей. Почваме. Десет. 5, 4, 3, 2, 1. Успех! Пожелах си на себе си успех. Така, меча в ръка. Бега, бе! Да, бе, той хищни. Как ме изкара, бе? Кой ме уби? Някакъв хикс. Окей, това не може да го повярвам.
Ами, гледайте, сега ще се гонят ли ко? Аре, бийте ти да свърша играта. Хора, ще ми главата лети. Ще се върнем. Аме, колко да завръщам, те вече ще умряха. Джиджи. Джиджи. Никой не ти рубача по средата. Така. Аре, дяскам се. Вау. Това е готино. Вау. Готино. Няма какво се оплаквам. Така, окей, трима сме. Трима сме. What? Това трябва да... What? Това защо е тук? Така. Това са. Питаме човека, дайте още един. Аре, още един бе. I'm sorry. Аз съжалявам, но телефона ми звънна. Така, окей. Каква дървена кирка ми дали на мене? Безсрамниците мресли. Яш. Добре, то с няма го занимавам. Ей, тук искам само махне. Бам. Еги ма. Айде, shit. Косъм. Ще си взема славата. Ще си взема. Окей, няма се легален вече. Нямам букчета. Супер. Право, тъй са вълнивам, че... Вече имам блокчета. Не сама. Бегаш. Путнах първия си човек. Малето сега, ако ние на посредата, на. От аз чум. Ма нямам ско. Бих първата си игра. Оя. То смешно за джасно е те. Така. Хора, това е Щот. Моля, абонирайте се, ако не сте. Ще има още клипове, обещавам. И приятни празници. До скоро!